Така сега няколко думи и от Данчо Михайлов. Как видя матча днес? Загуба от Хебър. И да поздравим първо победителите. Мисля, че е заслужено. Добър отбор. Една грешка през първото полувреме, 44-та минута, 1-0. Второто полувреме ние бием фаул, не вкарваме, те бият фаул 2-0 и си решиха матча. Мисля, че се представихме достойно, докато имахме сили. Успяхме да ги затрудним. Нямат чисти голови положения. Една грешка, 1-0, после гол от статично положение. Като сложим чертата, аз мисля, че мога да бъда доволен от представянето на отбора. Тук накрая стана една свара между теб и Мидат Галбаев. Какво точно стана, че ние не можахме да видим публиката? Аз го настъпах, извоних му се, подавах му ръката и последва удар, който страничен съдия го видя. Глупава постъпка. Това ще го направи и на официален матч. За мен това е най-слабият футболист, който аз съм виждал на всяко ниво. Не знам каква работа има в Хебър. Последно те питам, поне сте в края така на подготовката. Доволен си от това, което свършите през лятото? Мисля, че съм предоволен. Виждате, че отбора на Ветрен дол, който остана в областната група, 13-1, биеш Братаница 7 гола, вкарваш 8 на Козарско. Нямам поводи за притеснение. Очаквам жребия на 11 и мисля, че нямам поводи за притеснение. Последно някакви нови попълнения още очакваш ли в Чико? Или не, това е. Имаме още момчета, които поради работния ден не можаха да присъстват. 2-3 момчета, но виждате, че и дори без тях давам шанси на местните млади момчета. Мисля, че ще имаме доста поводи за радост през есения полусезон. Добре, успех! Благодаря.